и нине и присно и во веки веков. Амин. О Христе, камен гроб ти положен си бил, и природата човешка си обновил, щом от мъртвите възкръсна спасен мой. С горещи сълзи твоята чиста майка те обливаше и горко нареждаше, как сега да те погреба, сине мой. Скри се в земни недра, как пшенично зърно, и принесе спасе ти много плоден клас, и от ада ти въздигна людете. Възпяваме те, жизнодавца, който разпростря на кръста ръцете си, като вражеската сила съкруши. О, достойно е все Създателя ни да възпеем, чрез страданията Твои безстрастни сме, и от тлението се избавихме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Йосиф и Никодим пеят заедно надгробни песни на Христа Спасителя, който днес умря. Серафими пеят заедно с тях. И нине и присно и во веки веков. Амин. Горко плачеше Христе, майка ти пренепорочна, днес когато гроб полаган тя видя те, неизказания безначален Бог. Родовете всички в Твоето погребение с песни Христе възпяваме, с песни Христе възпяваме. Днес Риматец от дърво те снема, и в гроб те той погреба, и в гроб те той погреба. Мироносци идват, миро ти донасят, наискрено Христе мой, наискрено Христе мой. Кат слуга безумен, ученик предаде безкрайната премъдрост,
Жизнодавче спасе, слава нам ощати, что ада днес разруши, что ада днес разруши. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. О пресвята Тройце, Отче, Сине, Душе, спаси, помилуй, Твоя мир, спаси, помилуй, Твоя мир, и нине и присно и во веки веков. Аминь.